Мали, що много дърпа, бе? Ето го е, това е по-добър. Браво, бе. Всичко го е копнал. Това дърпа, бе. Ето го, малко по-добър кефал. В това видео ще видите един кефалски риболов в градската част на река Марица, тук в град Пазарджик. Ще направихме един риболов. За съжаление нямаше големи риби, но хванахме някои такива по-дребни. Риболов не беше лесен. Рибите седяха доста под дърветата в укритията и не всяка риба се вдигаше. Вие, ако попадате на този канал, това е канал за спининг риболов. Може да се абонирате за канала с камбанката, за да получавате известия, когато качвам новите ми видеа. Благодаря ви за подкрепата. Имахме успехи на воблерчета, замятаме срещу течението, на задържане и нагоре по течението. Ето го. Теди го хвана. Браво, е! Я да видиме. На осичката отново. Браво, браво, браво. Давай, давай. Супер, я го дигни да го видим. Мале, то е добър, бе. Екстра. Над пея. Забили. Така не дайте, хващайте кефалите. На вас ви пожелаваме приятно гледане. Първото рибенце. Цопна воблерчето отсреща под дървото. И Теди, браво, бе! И ти ли го хвана? На какво го хвана ти? На бръмбърчето отново. Браво, бе! Ето ги, двете спортни кефалчета. И цялата тройка в устата. Гладно, бе! Да. Гладно, бе! Оп! Айде! Вижте, приятели, този кефал отгоре какви точки има. Много интересно. Его е на цецето на гасеничката. Директно още с идването, веднага ги почнахме. Бягай. Айде. Следващото фърляне, следваща рибка. Ето го. Пак изпод дървото. Той е малко по-добър. Удари с падането първо, но втория път си хвана. И ще е верно малко по-добър от предния. Теди, почнахме ги, бе. Браво. Отново на гасеничката. Страхотна рибка. Ето го, приятели, страхотна рибчица отново на гасеничката. Падна воблерчето отдолу под дървото в сянката и веднага рибката си го събра. Хайде да го откачим и да го връщаме обратно. Кохерче задължително, защото тези рибки са много опасни и много обичат да правят бели. И там отдолу по дървото ме взимат рибките. Паднала е реката и се малко потега, бе. Ей! Обаче, знаеш какво забелязах? Като падне воблерчето, го оставяш около секунда-две. Сега отново го оставях така малко повече и веднага отиде да го атакува. Той го блъсна, обаче пак не се хвана. Да, някой път така по-като ни цокне по-силно реагирате, обаче сега, защото е ниска водата. О, това го видях, браво, бе! Няма нищо, метни пак. Браво! Браво, бе, Теди! Ето го, е! Той е по-добър. И страхотна рибка. Браво, е! На всичката. Виж как го е копнал отстрани. Странично си го е взел. Супер рибка. Ей, тази осичка, бе, много работи. Леко само с куките. Оп. Браво. Страхотна рибка. Опа! Малко те окъпа. Това дърпа, бе! Оп, ето го. Малко по-добър кефал. Охо, ударям. Е там в това. Теди, метни му. Как се е хванал точно на джушката. Отстрани погледнете, приятели. Как лекичко го е копал. И ти ли го хвана, бе? Дубълче. Ето го дублето. И Теди го хвана. Айде да го връщаме кефалчето. Опа! Дай! Как му тава човек, погледни го, бе. Фана ли го е, Теди? Да. Браво, е, той гледай какво бръмбазъче. Как цопна воблерчето, поведох го и веднага го взе. Рибката ми удари точно е там, бързечето. Много хубаво местенце се е образувало тук. Това как ме взе?
Как? Ой, костур! Костур, бе! Да, костур. Ей, костурче! Ей, гледай какъв хубав костур. Ето го, приятели. Удариме там покрай дърветата. Ето го, приятели, костурчето. Ето го, приятели. Още едно кефалче. Отдолу под дървчето. Ай, бе. Обаче виж как уметнахме друг цвят и веднага. Още един. Опа! На гасеничката. Фърлих отсреща под дървото в сянката и веднага му удари. Ай, кефалче бяй. Нивото на реката е доста паднало, но се хващат някакви рибки. За сега имам успех на цецетата. Излизат някакви рибки, реагират на цопване, но обаче искат плътно покрай храстите от другата страна, в подмолите, покрай сенките, оттам излизат, но и не всяка риба удря. Пръчката, която използвам, е на Tailwalk Silverna Stream 62 Limited. Справя се много добре и с малки, както и с големи риби. Без проблем ми е вадила големи риби. А макарата, с която съм оборудвал, е на Shimano Stradic FM 2500 размер с плетено въпно 0.5 на марката Unitic. Флуорокарбонът за по-пасивните риби, който ползвам, е с дебелина 0,17 мм. Линкове за успешните примамки и моята към оставям долу в описанието под видеоклипа. Слизаме надолу по реката и нека да видим дали ще измъкнем някоя по-хубава риба. Охо, дърпа ли, бе? Дърпа. Охо, браво, бе, Теди. Задържа му го там в течението. То няма толкова течение, да. Браво, бе. Ево, покажи. Охо, пак на бръмбърчето. Браво. Така се хвана, че... Опа! Избяга. Браво. Много яко бръмбърче. Ето го, приятели. Още едно рибенце. Този път на риджито. 35-ичката. Тези са наяли тук. Ай! Опа! Избяга. Рибите са нещо много мудни. Явно ниското ниво на реката ги притиска и пипат много леко и плахо. Сега тук има още и много хубави места. Нека да видим на тях дали ще излезе някаква по-голяма риба. За сега нямаме едри риби. Всичките са по педия и малко над педия. Така че дано да излезе нещо по-хубаво. Още един. Ето го. На речето. Обаче този е наяден. Бяй, кефалче. Ой, как ме дръпна, човек. Мали, що не удърпа, бе? Какво стана, бе? Той е малко по-добър. О, да. Той вече наедрия май до момента. Ето го, приятели, той е спортен на риджито. Видяхте как удари много мощно. Айде да го връщаме. Ай, сега да хванем рибката, кохерчето. Браво. Ай, кефалче. Опа. Теди, не мога да се тръгнем, бе. Да. Костурче. На осичката. Браво, бе. Къде го дръпне? Там отдолу покрай клона? Да. Браво. Дай, така. Оп. Костурче. Кой да расте. Оп. Браво. Това ще бъде за този клип. Мисля, че се получи добре, хванаха се рибки. Нямаше големи, но се получи някакъв риболов. Видяхте, рибите не бяха лесни, бяха повечето по дървета, в сянките, но поне успяхме да хванем някоя рибка. Ако видеото ви е харесало, може да ударите един лайк
и да се абонирате за канала. Благодаря ви за подкрепата. Някой друг път отново може да дойда тук и да опитаме кефалите. Реката е много ниска, много са трудни и няма почти никаква активност на по-големи риби. Чао и ще се видим в следващото видео.